Господа, всяка година по това време, в началото някъде, се появяват поредните публикации и изследвания за това, кои са били най-разпространените пароли в интернет, как сме защитавали сигурността си през изминалата година. Сякаш като ги кажем, няма да е по-лесно да ни хакнат. Има ли обаче някакви правила, които трябва да знаем, когато правим профил? Видяхме и от Фейсбук всичко може да излезе навсякъде. Заповядайте. Те хакерите по-добре ги разбират тия работи, но изненадващо е, че вече години наред в началото на всяка нова година излиза списък с най-тъпите пароли. И продължаваме да виждаме едни и същи неща. Въпреки че постоянно има указания, хората се предупреждават, паролите трябва да бъдат минимум 8 знака, букви, цифри, специални знаци, да не отговарят нито на името ви, нито на рождената дата, т.е. на информация, която по принцип лесно може да се намери за човека, включително домашни любимци, адреси, градове. ЕГН-то. Много обичан номер в България, май. Това малко по-трудно може да се намери такава информация при нашето електронно правителство, което никой не знае кое къде се намира. Проблемът е, че като им кажеш на хората 8 знака, това не означава от 1 до 8. Още по-малко пък означава от 1 до 6, което винаги води класация. Хубаво е да го кажем и тук. Кажете ни обаче, това означава ли, че ние не умеем да защитаваме личната си информация в интернет пространството? По принцип е така. По принцип не умеем да защитаваме и то по простата причина, че българите не обичаме да се учим. Не обръщаме внимание на нещата, които са важни. Точно заради това киберсигурността ни е на такова ниско ниво. Паролите трябва, като говорим за пароли, трябва да са комплексни. Пароли от големи, малки букви, символи дори да има. И общо взето такива и да не са по-дълги, нали? Да не са по-къси от 8 знака съответно. И какво правим ние, за да ни е по-лесно и да не мятаме листчета с... Това, което правим е да слагаме пароли от 1 до 6, както каза колегата, не знам дали... Апостолов, да. И да пишем маса, ДФ и така нататък, което е, нали, безумно да слагаме имената на домашните си любимци и така нататък. Добре, вие сте така председател на Обществото за Обществения съвет за безопасен интернет. Интернетът в България, че бърз, не знам, може би само държави като Южна Корея ни бият, вероятно. На всичкото отгоре имаме ниско ниво на защита. Какво може да се случи? Може ли да се появи някакъв сериозен проблем? Ако бъдат хакнати, примерно, 1 милион акаунта. Първо нека да уточним, че проблема не е само български, той е глобален. Със сигурност. По принцип хората са мързеливи. И използването на проста парола, също така използване на една парола... Мързеливи или глупави? Те са свързани тези неща. Смисъл, човек, когато прекалено си угажда на мързела, той почва да прави глупости. Най-голямата глупост в онлайн пространството е първо да ти е много слаба паролата и второ да използваш една парола за много места. При нас постоянно, понеже ние като Център за безопасен интернет се занимаваме с до 18 години малолетни и непълнолетни, масово им се хакват профилите във Фейсбук, например, и не може да се отключи, защото те използват същата парола за почтата си, която е традиционна в най-популярната българска почта, при което те не могат да поискат смяна на паролата от Фейсбук, защото трябва да се направи с имейл. От тук нататък почва изнудване. Спомняте ли си, какво да ли си спомняте, това е тема на последните 2 седмици, училищният директор на 51-во училище, който беше дискредитиран по този начин, жесток, с излизане на фото си лични при това в общественото пространство. В случая не е един. Какво има предвид, сега ще разберете. Ще се прехвърлим към репортерът ни Михайла Карабельова, защото след тази атака срещу Асен Александров, нова атака имаме от предишния ден към друг училищен директор. Кой е той? Как е изтекла тази лична информация? За какво конкретно става дума? Михайла, прехвърляме се към теб. Първо в ефира на България сутрин чакаме да ни разкажете поредният жесток случай.
Добро утро, здравейте! Първо искам да ви покажа и причината да сме тук в Националната гимназия по приложни изкуства. Тази обява се появи на една спирка в София, след което снимката на обявата се разпространи мълниеносно в социалните мрежи. Обявата гласи: дава подслон и топла храна за бежанци. Притеснителното в обявата е, че има точен адрес, 2 имена, както и 4 телефона за връзка, плюс имейл адрес. И лицето за контакт, посочено на обявата, се казва Лилия Балева. Всъщност Лилия Балева е директорката на гимназията, за която ви казах. Тя е тук до мен и е разбрала абсолютно изненадващо, че дава подслон и топла храна на бежанци. Как е разбрала, какво се е случило към момента, ще разберем от самата нея. Добро утро, здравейте. Първо да започнем. Как разбрахте за тази обява вие самата? Миналата нощ в 1 часа през нощта ми се обади неразвален български мъж, който ми каза, че е бежанец и че търси помощ. И аз се стреснах, разбира се, защото в 1 часа през нощта само за лоши неща се звъни. Казах му да си гледа работата и затворих телефона. След това си дойдох на работа сутринта и към 10 часа друг мъж ми позвани, отново само че от български номер. Този беше, както ми обясниха после от полицията, с румънски номер. Ползвали ги хората за измами телефонни и за други неща, сигурно. След това ми позвоних от български номер, отново с същия въпрос. Аз реших, че пак е по повод измами. Трети път ми се обадиха и тъй като предишния ден някой се представи за свещеник от Рилския манастир, тази измама, която се... Така и аз казах, нали, отново. Но последния го попитах, защото той се обърна към мен на малко име, аз го попитах откъде ми знаете името и кой сте вие. Той каза ми, там пише, аз видях залепена обява на стъклото. Казвам, какво стъкло? Ми там на спирката. И аз така разбрах, че има някаква обява. След което така, не тръгнах нещо да върша конкретно в тази посока. Само се обадих в 5-то районно, на чиято територия живея, и си оговорих среща малко по-късно. След това продължих да си работя, защото един директор има работа, не е да се занимава с такива дивоти. И от учениците сте разбрали, че го има в социалните мрежи? Децата, дойдоха, отвориха ми, намериха къде, казаха ми, че има такова нещо. И ми го показаха и след това открихме поне едната страница, където беше качено и господина, който е направил правилата за тази група, разбира се, беше много коректен и го свали оттам, но знаете как е в социалните мрежи, един го препредава. Точно така. Кой обаче според вас го е направил? Защото тук наистина има много телефони, има вашия точен адрес. Телефоните са служебните телефони, които седат на сайта. Всеки може да види тази информация, защото аз работя с родители, с кандидат ученици, с ученици и всеки би могъл, затова съм ги сложила, да може да ми се обади, ако има някакъв проблем, да го решим, да ме пита нещо, как се кандидатства или каквото и да било. Затова съм си позволила, това ми е служебният телефон. Да си призная, мислих от вчера и даже сутринта с една колежка тук си говорихме, аз смятам, че това не е направено от ученик. Първо, аз съм директор, който се разбира добре с учениците си. В това училище съм 38 година. Дошла съм на 24 години. Тук ми премина младостта и по-голяма част от живота ми, да. Нямала съм такива проблеми с ученици, разбира се, че имало скандали понякога, карала съм се, наказвала съм ученици, разбира се, но винаги съм обяснявала защо и някак си нямала съм такива конфликти сериозни или някаква омраза от страна на учениците. Напротив, ако ме видите по коридорите, ще видите как се отнасят техта с мен и как си разговарят. Тук предполагате, че може да го е направил? Мисля, че това е възрастен човек, който за съжаление, как да кажа, е лош човек. След като няма друго занимание, се занимава с това да създаде проблем на един човек, просто защото това трябва да седнеш и да го измислиш да е злобно и да е неприятно. Смятате ли, че този човек, който иде, той, който го е направил, по някакъв начин се опитва да ви дискредитира заради позицията, която имате? Значи, мислила съм си, дали не е някой, който съм го пенсионирала и още не може да преживее това, пък съм го пенсионирала по всичките закони на страната. Дали не е някой, който аз не съм уволнявала, между другото, до сега никого. Аз съм вече от 2007 година директор.
Не знам. Това е някой човек, който няма нищо, как да кажа, добро в главата си. Видяхте какво се случи с друг ваш колега, с господин Александров? Значи там някак си ми се стори по-дискредитиращо в смисъл, даже аз често се пошегувах в полицията и им казах, малко съм обидена, че не са ми сложили такива снимки, разбира се, това е шега, но как да кажа, неприятно е, но той е човек, който в училището му има доста ученици, над 1000. А ние тук се познаваме всичките. Аз познавам децата почти всичките по имена, защото те са 450. Аз имам повече преподаватели. В училището е пълно с млади преподаватели. Колкото изненадващо да и някой път заповядайте да видите колко под 30 години преподаватели имам и колко голяма част от тях са наши бивши ученици. Въобще атмосферата е добронамерена, приятелска. Тук не замахваме с пречки, не се караме, не размахваме пръсти, разговаряме с тях. И ако има някакъв проблем, им го обясняваме. Какво бихте казала обаче на човека, който го е направил това нещо? Съжалявам го. Съжалявам го, защото в душата му е кофти. И знаете ли, понеже мен това не може да ме обиди, не може да ме засегне, как да кажа, Господ си знае работата. Той праща изпитания и на тези, които се опитват да направят лошо на някой. Рано или късно се връщат лошотиите, когато ги направиш. Тъй като аз не съм правила, не се страхувам. Искате ли да разберете? Предполагам, със сигурност искате да разберете кой е? Мисля, че вече не. Мисля, че вече не. Не ме интересува. Още повече, че съм убедена, че не е ученик. Убедена съм, че не е ученик. Нямам такива деца. Казаха от полицията. Деца. Не са толкова... Полицията бяха много любезни, направиха каквото е възможно, но те не могат да знаят на спирката кой е залепил тази бележка. Няма камери по спирките. Така че те повече от това казаха, ще продължиме. Не се бъркам в работата на полицията. Те си разбират от тези неща. Аз разбирам от други неща. И на финала, наистина, кое най-много ви притесни от информацията, която има тук на обявата? Това, че е посочен моя адрес, разбира се, аз имам и друг адрес, така че може да не ме оцелят на този. Тоест имам и друго място, където мога да живея, така че няма толкова. Притеснително е за съседите ми. Ако започнат да стоят редица бежанци долу на опашка. Но, как да кажа, уважаеми зрители, не правете лошо, опитайте се да се усмихнете, да кажете добра дума на някой, зарадвайте се на снега, идете изгледайте един хубав филм, отворете някоя книга, прочетете. Много по-полезно, отколкото да седите и да мислите какво лошо да направите на някого. Това се връща. Благодаря ви, госпожо Балева. Колеги, чухте каква е позицията всъщност на Лилия Балева. Както разбрахте, тя не дава подслон и топла храна на бежанци. И това е поредният, така, ако мога да кажа, поредната атака към училищен директор, макар че госпожа Балева го приема към този момент с доза чувство за хумор. Това от тук. И Михайла Карабельова, ние така приемаме хумористично това включване и тази ситуация, но всъщност е доста неприятно. Нека да коментираме случая конкретния, господа. Тук става въпрос наистина за опит за дискредитиране, за създаване на дискомфорт, хайде да кажем по-точно, за разлика от първия училищен директор, който беше изложен по най-неприятния начин. Тук като че ли по-скоро прозира опит да се създаде дискомфорт в семейството на един човек. По принцип така ще бъде и занапред най-вероятно, докато хората и обикновените потребители не си потърсят правата. Как? Това е проблема тук, че държавата и специално закона е много размит в това отношение и трябва да се съставят конкретни точки или членове, не знам точно как да го кажа, които за дадено престъпление да гласят конкретно наказание съответно. И тук е важно да кажем, че хакерите не притежават магически умения, штрак с пръсти и да хакнат някой. Трябва да им се даде трибуна за изява. Какво искам да кажа? Трибуната за изява е, когато вие се опитвате, примерно, да изтегляте някоя програма от интернет или цъкате някои линкове да гласувате и така нататък. Тук е тънкият момент, в който
Вие като штракнете на някой линк или свалите някой файл, хакерът просто чрез една обикновена снимка може да има 100% достъп до вашия компютър, до хард диск, до камера, микрофон и така нататък. Как да бъдем по-внимателни? Защото ако приемем, че в случая на Лилия Балева цялата тази информация, адреса изтекло някъде от интернет пространството, за какво трябва да внимаваме? Къде трябва да поставяме тази информация? Как да си защитим тази информация? Изобщо дали пък трябва да публикуваме подобна информация? Ние искаме или не искаме да даваме повече информация, отколкото мислим. Аз винаги си спомням за анекдотичния случай преди години, когато британският принц Чарлз беше на посещение в една военна база и в медиите бяха публикувани снимки, без никой да обърне внимание, че на стената зад него на един лист хартия е написана паролата за Wi-Fi мрежата вътре в базата. Елементарни неща, дори човек в коментари, в публикации, в Фейсбук и други социални мрежи, изпуска парченца информация, от които може да се сглоби някаква по-пълна картина. Има ли хора, които гледат точно това? Ако сте интересен. Значи в двата случая при Асен Александров и при Лилия Балева има известни разлики, но и двата са случаи на тормоз срещу човека, с цел този човек да бъде унизен, злепоставен или пък да бъде просто тормозен. Втория случай като че ли повече е така като тормоз, просто да й направят нещо неприятно. Между прочим, аз, за разлика от директорката, бих допуснал, че това може и да е ученическа работа. Просто децата ни толкова са свикнали да наблюдават подобни неща, да гледат как другите хора изразяват неприятни, цинични, вулгарни, всякакви изявления един срещу друг. И за тях това е начин да се шегуват. Някой решил да се пошегуваме с директорката. Така ми звучи. Как можем да се защитим, примерно? Да се защитим, нека да се върнем на паролите. Да кажем тези данни, нейните конкретните, като адрес и телефон, къде ги има в виртуалното пространство? Според нея на училищния сайт има нещо, някъде другаде тя примерно е въвела ако има профил във Фейсбук, си е въвела адреса, да кажем. Първи принцип, не въвеждаме повече данни, отколкото се изисква за дадена регистрация. Втори принцип, където не е необходимо, няма нужда и данните да бъдат абсолютно точни. Тук жените са по-защитени. Те рядко попълват истинската си дата на раждане, така че това е окей. Това може също така да бъде и проблем, защото, например, всички го знаем, в АБВ почтата ни, ако поискаме да си върнем паролата, която е открадната, това може да стане единствено само с лична карта. Това не нарушава ли правото на защита на данните? Още повече, ето Фейсбук, например, буквално спами последните години всеки един от своите потребители да си публикува мобилния номер, като видите ли по-сигурна защита. По принцип това е много, много добра идея и това е единствената ни, бих казал в момента, защита срещу пасворд гесинга и останалите снифинг и така нататък. Да, защото когато се логвате в даден акаунт, трябва да получите потвърждение с СМС, който да въведете и тогава ви допуска. Ако не въведете този код, който сте получили Google с имат СМС, същия принцип, между другото. Няма да бъдете допуснати. Тук е проблема също така на този сертификат SS7, който е, но няма да говорим за него, че той не е променен откакто е създаден на телефонните компании от 1975 година. Не е променен и е много уязвим. Сигурността на българските сайтове, защото ако пак казвам, приемам, че тази информация на Лилия Балева е излязла от интернет пространството, къде още не сме свършили достатъчно добре работата си? Значи почваме пак от там каква информация предоставяме, но нашите сайтове имаме много добри, но имаме и не толкова добри. Иронията е, че сайтовете на институциите ни са доста зле. Повечето от тях, спомняте си, те бяха подложени доста лесно разбити. Включително на Агенцията за национална сигурност. На ПЦИК точно по време на избори паднаха от една DDoS атака. Специално има устройства за анти-DDoS атаки, които струват от порядъка на 20 до 40 хиляди евро, което не е никак скъпо, що се касае до държавна сигурност. Изработването на един сайт също по принцип се дават милиони, за да се разработи сайт на институция, след което се оказа, че този сайт е много лесно пробиваем. Един от примерите ни, например, е когато през сайта на НАП отидеш в платформата им за плащания,
Ако имате софтуер инсталиран на компютъра, който предупреждава за рискован сайт, моментално светва в червено. Онлайн платформата за разплащане на НАП е пробиваема. Тя няма и сертификат за сигурност, какъвто трябва да има. Но имаме пък много добри примери. Примерно АБВ почтата, която тя въведе също, мисля, че тази двустепенната защита. Two-factor автентикация, да. Точно така. Ако ти се съгласиш, получаваш код някакъв, с който удостоверяваш, че ти... Като СМС. Обобщаваме, че има начини. Благодаря ви, господа. Аз много се надявам наистина да поумнеем. Ще ви кажа сега една от любимите ми пароли за 2016. Номер 8. Парола. Чудесна е. Страхотно невероятно. А мен 5 ми харесва Пет ли? също. Колко са? 5 единици. 5 единици, да. Някак... 1, 2, 3, 4, 5, 6 също Да, така. някак интересно. Отнасяме се вече, Симо. По-малко информация да публикуваме в интернет, да бъдем по-внимателни и да имаме преценка за това. В студиото ни бяха Ростислав Петров, етичен хакер, и Георги Апостолов от Обществен съвет за безопасен интернет.